Айде. Сезона се открива. Тук сме аз и Радо. Айде, нашите открихме сезона. Ево сезона открит. Но не дошлите следващия път. Сезонът открит официално. Година до авина. Пак ще караме. За много години трасето. Той тихата алея ли, където минавам с моторчето? Тихата алея е следващата. Девешката количка. Там само веднъж съм минал с моторчето. Ей си я снима. Той е велонета на Пайтова. Аз карам. Че няма много ток. Вчера снимах дни. Нощи снимах заря. И аз го оставам, вечерта го оставих. 10 минути заря имаш. Но беше рехала. Гледам някой сложил при нас там на кръглото долу. Гърмячи гърмя. Да. Значи, пак добре, че имаше заря. Аз очаквах кмета да излезе с един бенгалски огън, да го запали така и честита нова година. Ще няма сме толкова. Плотник. Плотник няма да жули ръки и вино. Ще види. Поздравява. На Одеса с кмета, районния. Поздрави първо кмета и после ваше високо превъзсвещенство, варненския митрополит. Да, попа. Кой поп? Григорий? Столичан повече. Брада. Починаха го малко, мисля, вчера. Някой му помогна. Някой го дръпна за краката, някой го до вас. Той е пародия. Чул там. Той няма пари да си купи скариди и тръгни да се бурка. Невероятно с най-неща, дето са неудобни. Някой го причака, да сте се подметна. Взем да пропей. Не се прави с удобните свидетели. Айде, до година да мина.